Данил Кондраков пък се появи на терена за Пирин, заменяйки Борис Тютюков. Нарушение извършено от Данил Асприля, което носи и жълт картон за офанзивния футболист на ЦСКА. Данил Асприля атакува от тясно и вече в наказателното поле. Продължават индивидуалните действия. Брайан Морено стреля и неговият опит е неточен. Данил Асприля сега впечатлява с играта си, умението си да играе един на един. Удар, топката е във вратата, какво попадение само! Споменах ви по-рано за тази левачка на Станислав Шопов и сега виждаме в действие. Каква по-добра заявка за титулярно място на младежкия национал? Изнервени, напрегнати тези на Станислав Генчев. Данил Асприля сега получава много подкрепа, той от привържениците. Само че тук извършва нарушение, което очевидно ще означава и официално предупреждение за Асприля, официално предупреждение и за Мосюга, ако не се лъжа. Което да означава официално предупреждение за това, че Данило Асприля всъщност изрита топката след съдийския си. Се включи добре от резервната скамейка, да видим дали ще го направи и днес. Той ще бъде една от опциите, които да променят положението за състава на Крумовград. Сега обаче Данил Асприля има възможност да се разпише и го прави 3 на 1 за ЦСКА, а играчите на Нестор Ел Маестро правят много голяма крачка към трите точки в днешния двубой. Сандие вече показва времето, че може да се справи успешно в българския футбол и точно такива са надеждите на Христо Янев и сега Данил Асприля към Станислав Шопов в края на срещата. Отсъствието на Тобиас Хайнц с Станислав Шопов е човека, който изпълнява статичните положения за червените. Тази топка дали не премина гол линията. Артур не реагира след това и Босато, а сега възможност за четвърто попадение за ЦСКА на сантиметри. Данил Асприля от гола. Тибо Вион бързо поднови действията. Марселино Кареасо. Шакич за Каранга. За сега флага остава долу. Каранга завършва. Артур спасява и тук вече е маркирана засада. Не на Каранга, на Данил Асприля. Изглежда, че добре се защитава състава на Николай Панайотов. Само, че възможност пред Данил Асприля. 1-1. Няма засада на Данил Асприля. ЦСКА изравнява 66-та минута. Твърде много време до края на двубоя от гледна точка на домакините и достатъчно от гледна точка на гостите, за да може да се очаква пълен обрат на фона на червения картон на Недел Чупичевич. Като Юрген Мата е пропуснат дуспа в заключителните минути на срещата. Подаване сега към Данил Асприля, който струва ми себе в положение на засада. Флагът е вдигнат в този момент, така че и тази опасност. Не това обаче сега е в мислите му, а по-скоро как да помогне на своя отбор, за да се върне в този двубой. Добро обръщане сега от Тобиас Хайнц. Центриране на Хайнц към Данил Асприля. Изстрел на Асприля, 1-1. В 73-та минута ЦСКА изравнява резултата. А това е, може би, първата наистина красива комбинация в днешния двубой за армейците. Ето защо Нестор Ел Маестро. А както видяхме и преди малко, когато получи добър шанс и от стандартна ситуация да застраши Антонов. Асприля. Напредва Данил Асприля. Изведещо подаване за Фернандо Каранга. Каранга! Още едно спасяване на Иван Антонов. Заради проблемите, които имат. Шакич. Каранга докосва топката, продължава за линцет в ляво, свободен е Асприля. Пас е за Данил Асприля, удар на Асприля, греда! За каквото и да е било, Хайнц и той с дълга топка с пета. Тя отклонена към Асприля, възможно за Асприля, греда за ЦСКА.